Здравейте, приятели! Здравейте отново от мен и от Павлин Петров, с който сме заедно, за да готвим и да ви даваме идеи за това как да обогатите или да допълните трапезата за бъдни вечер. Всички знаем, че трапезата на бъдни вечер трябва да е съставена от ястия, които няма продукти от животински произход. Но това, което е по-интересно, е точно какво вие сте решили да сложите. В някои краища на България казват, че трябва ястията да са 7, колкото са дните в седмицата. В някои казват, че трябва да са 9, колкото трябва бременността. В някои казват, че трябва да са 12, колкото са месеците в годината. Това, което аз знам, е, че е хубаво ястията да бъдат нечетен брой. Това какво ще направите вие, зависи от вас. А това, което ще ви покажем сега, е обичаният от всички тиквеник. За да направим тиквеник, аз съм приготвил едни готови кори, малко ще си улесним живота. Една много хубава тиква, орехи, сахар, малко галет, естествено, канела. Ще вкусим този тиквеник. Това, което ви трябва, е 1 кг тиква, която ще я настържим. Преди да настържим, обаче ще я почистим. Почистването. Взимате един нож и почвате едно много самоотвержено дялкане на тиквата, докато тя вече е готова. След това нарязвате на парчета и я настъргвате. Ти някаква интересна случка с тиквеник имаш ли? С всичките обиколки с пъста трапеза не можеш да нямаш някоя така... Тиквена история. Някоя тиквеническа история, да. Винаги съм се чудил защо не ни готвят тиквеник, а то, защото тогава няма тикви в повечето случаи. Така че няма и как да имаме кой знае каква история, освен да почнем да правим фестивали и така по времето на тиквите. Ами, знаеш, че аз лично предпочитам фестивала да се провежда, когато е топло, за да може да се съберем всичките хора на площада. Тогава трябва да направим един специален брой само за тиква. Въпреки, че има фестивал на тиквата, знаеш, в Севлиево, да, който аз ще се радвам скоро време, ако получим една покана да ги посетим тях. И той не е темно на късно, той е началото на октомври, между другото. Да, значи е подходящо все пак за да може. Нова година, нов късмет, както се казва. Аз продължавам да се боря много успешно с обелването на тиквата. Другото, което е хубаво за тиквата, че тя е една от така зеленчуците, плодовете. Как се води тиквата? Той е плод на зеленчука, като доматите. Така ли си? Плод на зеленчука. Да. Сега, държи го на някакви удобни захващане парчета, за да може това да ти връча една купа едно ренде и да се забавляваш стържайки. Забавляваш с стъргането на тиквата. Аз ще нарежа тези орехи на ситно, за да можем да ги използваме за нашия тиквеник с готови кори. Хубаво е, когато имате орехи, да ги проверите или няма някоя парченце костилка или някой нещо боболече. Друго. Е, боболече не може да има, защото тези продукти, които аз купувам, са от търговци, които аз ги познавам и... Но зрителите може да имат от буркан, стоял малко, е хубаво. Така. Макар, че протеините са хубави нещо. Макар и в различна форма. Да. Да не отиваме в Азия, да си останем в България. Тази тиква е абсолютно предостатъчна. Да не прекаляваме все пак с... Нещо ви пада. И случва се така. И да пада понякога. Така е хубаво да го
Така, сега. Какъв цвят има? Невероятно, оранжевото е страхотен цвят, наистина. Това, което трябва да направите, е да прибавите захарта. И да почнете да ядете. Някои. Някои, даже и без захар биха го направили. Но, нека да не ставаме крайни. В нашия натурализъм. Да, канел. Така на око ли се слага канелата или? Канелата е едно пакетче. На око, на пакетче, на лъжичка. Още взето. Се тая. Слагам орехи. И сега ще разбъркам тези съставки. След като разбъркам тези съставки, ще сложа и малко галета, за да може влагата, която ще дойде от суровата тиква, част от нея да бъде поета от галетата. Колко трябва да се сложи? Ще сложим всичката, но след малко, когато хубаво разбъркам тези продукти, които са тук. И след това започва едно непрестанно завиване на тиквеник. Който може да точи кори, може да си ги наточи сам. Който не може, ще се научи. Ще си купи. Има различни вече точени кори. В смисъл като дебелина, като дори като вкусови качества, така че всеки по избор може да избере какъв вид кори да използва. Но най-важното е какво ще се сложи. Че захарта може да регулирате количеството и когато веднъж сте направили по тази рецепта, ако не ви е достатъчно захарта, при следващото готвяне да си добавите още 50 или 100 грама захар. То така, докато се стигне до вашия перфектен вкус. Размесих тези продукти. Слагам и галетата, разбъркам още веднъж и почваме да навиваме рулата с тиква. Това е много интересен похват, да се обере влагата по този начин. Сигурно малко хора го знаят. Тези, които готвят, със сигурност използват галета. Някой пък, може би, по някакъв начин предварително леко задушават тиквата, но все пак искаме тя да е и максимално здравословна, нали? Айде сега да започнем да се забавляваме с навиването на ръцата. Ще помоля само една тавичка да донесеш. Започвате. Като на кората слагате малко мазнина. И тъй като ще готвим за бъдни вечер, тя трябва да е растителна мазнина. Така, тази тавичка ще ни свърши идеална работа. И след това взимате от тиквата и поръсвате върху кората. И след това навивате. След като сте направили едното орло, намазвате следващия лист, отново слагате плънка, отново навивате и слагате в намазнената тавичка.
Да. Сега, реших, правейки този тиквеник, да сложа само по един лист на руло. Вие, ако искате, може да сложите по два листа. Хубаво обаче да си повираете малко, да намажете всеки по-отделно с мазнина, за да може да стане по-хубава баницата. При всички случаи тя ще стане хубава, защото я правим ние. Ще стане вкусна също. Наредил съм корите в кавичката, намазвам отгоре още веднъж със солю и ще сложа да пека в предварително загрята фурна за около 40-50 минути. И така ще стане. Става страшна вкусотия. Един страхотен десерт. Готова за печене. Тиквеника вече се изпече. Сега ще го нарежа, ще го сервирам в една чиника и остава само да бъде изяден. Още е топъл. Това, което трябва да направите, е да поръсите малко пудра захар и да си хапнете. Ще направим и още една чиника. Вече е готово да го питате. Тиквеник с готови кори. Готови кори 500 грама, тиква 1 кг, захар 200 грама, орехи 200 грама, канела 10 грама, едно пакетче, галета 70-80 грама и пудра захар за поръсване, когато сервирате 30-40 грама. Без значение колко ястия ще сложите на вашата трапеза за бъдни вечер, важното е да ги направите с любов и да ги споделите с вашите близки и роднини. И нека бъдни вечер е един страхотен празник, който да ви събере около масата. Здраве!